Митрополитен Етрополски Балкан с величествена гледка към Стара планина. Това място е на 2 минути от град Правец, на едва 45 минути от град София. Намираме се на едно от тези места, които всеки търси, не вярва, че съществуват, но са перфектно съчетание между природа, тишина и удобството на града. Намираме се върху парцел от 1 декар, който е с целогодишен достъп по асфалтов път и с цялата необходима инфраструктура, за да може да създадете вашия мечтан дом. За тези, които смятат, че 1 декар е малко, можем да ви предложим съседните 2 парцела, които са идентични и също са в продажба. Съседите вече сбъдват тяхната мечта. Ако искате и вие да го направите, свържете се с мен.